Здравейте, колеги! Сега ще погледнем кошера, на който преди между 20 и 30 минути го напръстахме с разтворна йодова тинктура. Казахме съотношението: захарен сироп 1:1 захар вода на 1 литър сироп, 30 мл 10% йодова тинктура. Така. Фолиото го оставяме още отгоре. Даже кълбото се поразпусна така. Малко ще бъде напрегнато, ще минем отзад. Така почти е облизал всичко и са леко възбудени пчелите. Леко се активираха. Затваряме. Сега ще погледнем един друг кошер, на който пръв сложихме разтвора преди около час и половина. Вижте, в предната част, където са пчелите, всичко е абсорбирано. Леко се повъзбудиха. Няма още изпражнения по рамките, нито по капаците при облитането. Има запаси поне 12-13 кг. Виждате 8 пити от средата назад с мед. Така че затваряме и привършваме за днес. Всичко добро, успех!